Гледай пак защо му даваш там, бе, човек. Айде, айде, павката! Добре! Спокойно, спокойно! Добре! Бутай, бутай, бутай! Дай му едно! Браво, Миро! Ей, Рики! Браво, нищо! Добре, Юли, супер! Ето това е! Ева, ева, Юлиева, Юлиева, Юлиева! Юли, ти ева, Юлиева! Имаш ме вече, имаш! Ева, скаси, скаси, Викторе, скаси! Браво! Браво, браво! Айде, Юли, ни гледай, Василе, ни гледай, бе! Крема Лиза, крема Лиза, крема Лиза! Айде, Петко, ми бил сапе! Дай! Нещо, нещо, почивай сега! Дай там! Викторе, пак се хозна! Няма, аз взема ги те от тези пъти да си му отисвала, дай бъд тук мачка, бе. Той ще ми играе някакви контроли там. Браво, не, браво, не! Браво, не! Не бързай! За това съм съгласен. Няма никога да пуснем отдел. Бежи се! Топка да върви! Топка да се движи! Браво! Отивай, бе, Петца! Отивай, бе! Едно, две да върви! Айде, гонал! Браво, браво, ляво! Дама се, дама се! Играй, гъдела! Играй! Фуб, е! Браво! Е, за тази ситуация говоря. Не готова. Че когато топка е тук, не тъча, крилата са ни вънка. Той да овладееше. Вижки, вижки! Юли слез, спокойно! Не, бе, бе, стига, бе, стига, бе. Е, като бъде там по-ши стане. Там къде по-ши стане. Сам! Извади я! Срещу него отивай! Отивай и отдалете! Човека, Миро! Браво! Браво, моля го няма! Браво, ето това искам да видя! Браво! Супер! Кой това нещо иде, му да? Алеф, не бързай! Не бързай! Ето върху няма някой да слезем тази. Дежи, дежи, аде! Ей, Петца! Какво правиш там, бе? През кой да обърнем? Зад, Алев! Спирай, спирай тука, спирай тука! Викторе, готов! Викторе, ела! Дай, Викторе! Хайде, готов! Напред, гледай! Алев! Пази я! Ай, нещо, Юли, по-бързо решение, яри мото, нещо, по-бързо решение, давай! Така е! Тука, Георги, прямо, Георги! Прямо, извед! Атка! Папа, стой там!
Викторе, опитай да плъдеш ти, Илиан! Ajde be, jasen je. Защо съм завършен? Още влез, още пред него си! Може, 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 може! Везел, влез! Отивай, отивай, отивай! Ипа! Пази я тялото, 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 айди, тялото вкараш, тялото! Хората! Миро! Пас, Георги, пас, Георги, пас! Петко, оглежда се! Айде, едно де пас! Пас и ти, Юли, Юли! Още, още! Изкаре! Спокойно! Спокойно! През пецата може! Аре бе, пец! Бързе бе, бързе бе, него това правим, стига бе! Киро, кире, кире, Любо, давай! Само Любо ще влезе! Любо! Георги, Георги, айде покажи се, Георги, не се набивай! Запази я! Отивай, Иляне, Иляне, отивай! Не, да не се обърне! Браво, Миро! Горе, горе, горе! Горе! Айде, пецата! Айде, излез, бе! Айде, по-рано излез, бе! Отстъпай! Ай, тръгвай, леди сега, тръгвай! Далече, бе, отдалече, бе. Леле, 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 леле. Аре, бе, ясене, ясене, давай, не се изолирай, ти я сбърка. Понавеждаш главата и се обръщаш. Вътре, вътре! Питат са пет човека, тръгва да ги ожи, като е... Брай, не излез, брай, добре! Викторе, ела, Викторе, ела, ела! Айде готов, отивай, отивай, отивай! Айде, това не трябва да става! Добре, Елена. Скъси, скъси, скъси! Браво! Пас! Спокойно! Пас, Юли! Па! О, не, бе, това е ба майка. Юли, малко по-бързо една идея, с защитници си имаш от другата страна с мене. Аре, Виктор, ела тук на тъча, бе, ай, отворете си. Значи, пеца поиска, пеца поиска, ето имаш Виктор! Браво! Браво, че! Браво, крем!
Виктор! Не, бе, не, не, Мартин, стига, бе. Готов, Петро! Виде! Абе, Сика! Абе, търци, Юли, учи е свободни човек, бе! Как да се случи? Как да се случи? Да, момент.